Общинското ръководство има проект на готовност да осъществи идеята. Ние очакваме да бъде отворена оперативна програма «Околна среда», тъй като считаме, че компостиращата и сепариращата инсталации бихме могли да изградиме с европейски средства и по този начин да намалиме тежестта за населението. За сега индикациите от Брюксел са, че Европа е по-склонна да финансира изграждането само на компостираща инсталация, което ще струва около 2 милиона лева. В такъв случай ще се наложи за сепариращата и пречиствателната станция да се разчита на частни инвеститори, каквито вече са проявили интерес. Ясно е, че ако е частен инвеститор, на входа на тези инсталации трябва да се плаща нещо. И разбира се, ако ние го изградим с европейски средства, това, което ще плаща населението, ще бъде много по-малко. Окончателна яснота откъде и как ще бъде осигурено финансирането ще има до края на годината. Изграждането на компостиращата инсталация може да започне още през 2016 година.